полковник Стамат Стаматов ни оставил две великолепни есета за Гоце Делчев и за Борис Дрангов във военното училище Спомен. Оказва се, че този випуск на Борис Дрангов, значи, били са във военното училище по 50-60 млади българчета от Македония. Кой дошъл от Солунското гимназия, кой от Скопското училище, кой от Сярското педагогическо училище. Всеки все още носещ диалектите на родните си краища, обсъждащи. Всички участват, се записват в революционни кръжоци, което е нарушение на военния устав. И много от тях понасят наказания, включително и Борис Дрангов, въпреки че не за това е наказан. А е наказан по една елементарна причина. Всеки, който нас ходи в казармата в армията, знае какво е да не отдадеш чест на офицер, въпреки че не си го забелязал. Но и това се изчита. Затова Борис Дрангов по-насъде, както Гоце Делчев, обаче ако Борис Дрангов се примирява, стиска зъби, защото той е разбрал или си е мисли, че чрез армията ще освобождава Македония, докато Гоце Делчев по-друг характер, махва с ръка, обиден и обръща гръб на военната кариера. Ето и това примерни модела на поведение. И ако ги проследим тези модели на поведение, колегата Джонев преди малко каза, че Борис Дрангов определено свързва и живота си с армията. За него армията е не само институция, това е силата Божия в народните ръце, която ще освободи поробените граждани. И затова Борис Дрангов изпълнява дълга си през Илинденското Преображенското въстание от 18 август до 4 септември. Но пак се връща в други мислят по различен начин. Значи, офицерството, българското офицерство по това време се държи по време на въстания и на бунтове в Македония се държи по най-различни. Едни просто бягат от казармата, с всичките последствия, изключване и така нататък. Други си взимат отпуска и началството ги пуска. Трети измислят фиктивни причини, че са на роднини на гости. И така. Един от тези модели следва Борис Дрангов. Значи от служба в служба. Излиза от казармата, отива в Кратовско с чета, съжава се, връща се на 40 и пак на пост. Много малко, действително можем да... Не е толкова голямо участвам в самото македоно-полицейско движение. Там неговите връстници, неговите другари блестят с по-голяма светлина и загиват по-рано, като Гоце Делчев, като Тодор Саев, като Борис Сарафов. Но Борис Дрангов изгрява като символ на българския воински дух 1912 година, 1913 година, Първата световна война и докато стигне до датата и годината на неговата смърт. Между другото, преди него вече са си заминали от тия 56-60 души, около половината най-малко вече са си заминали. Кой по македонските планини, кой в полковете, кой на командна длъжност по-висок или по-висок. Между другото, ето един интересен, може би парадоксален. Човека, Борис Дрангов, който е свързал живота си с армията, е ощетен от гледна точка на кариерно израстване. Не преглъща, не премълчава на началството. Има съдебни процеси против неговите съвипускници, които са решили по-службашки да го дадат, вече са станали полковници, някои от тях и генерали. А Борис Дрангов е произведен по-смъртно полковник. Но ето, неговото име се помни до такава степен, че малките деца някога слушаха от дядовците си неговото име. От неговите випускници имат друга светлина. Борис Сарафов има друга светлина. Не толкова офицера Борис Сарафов. Гоце Делчев съвсем. Ефрем Чучков също. Но ето, Борис Дрангов успява да моделира лика, символа на българския вой за всички времена.